напрегнати сте, непоносими сте, не спите добре, дали пък прогестерона не ви е нисък. Здравейте, аз съм доктор Борислава Попова, акушер-гинеколог, член съм на Международното дружество по менопауза и имам специален интерес към хормоналното здраве и към хормонозаместителната терапия, по-специално биоидентичната такава. В миналото видео поговорихме за симптомите при нисък естроген. Сега бих искала да поговоря за симптомите на нисък прогестерон. Прогестеронът е много специален хормон, който се образува във втората половина на менструалния цикъл след овулация. Тоест, за да имаме прогестерон, трябва да имаме овулация. В резултат на това, че с годините яйчниците остаряват, овулациите намаляват, количеството на прогестерона също намалява. Тоест, симптоми на липса или намален прогестерон можем да имаме само при жени, които имат цикъл, които все още овулират. При жени в менопауза няма прогестерон, защото няма как да се произведе. Намаления прогестерон води до повишена раздразнителност. Това е едно от първите неща, които забелязвате. Изключително изнервени сте, непоносими сте, всичко ви дразни. И това нещо се случва във втората половина на цикъла. Това може да бъде първият признак за нисък прогестерон. Вторият признак за нисък прогестерон би могъл да е трудното заспиване. В главата ви се въртят какви ли не мисли, не можете да заспите колкото и да се опитвате. И въпреки всичко някак си успявате да заспите, но към 3-4 часа сутринта се събуждате. Това е така, защото прогестерона е успокояващият хормон и когато имаме дисбаланс между така наречените хормони, които потенцират съня, които водят до лесно заспиване и поддържане на съня, какъвто е прогестеронът, и хормоните, които са отговорни за събуждането, като кортизола, когато има дисбаланс между тези два хормона, съответно се нарушава това сънно състояние, равновесието в поддържането на съня, на добрия здрав сън. Така че вторият най-чест симптом е трудното заспиване и събуждането в ранните часове на деня. Третият чест симптом при нисък прогестерон е напрежението в гърдите. Естрогените стимулират тъканта на гърдите. Прогестерон, както казах вече, е успокояващия хормон и той води до успокоение, но когато е в малко количество, това напрежение в гърдите във втората половина на цикъла се усеща доста осезаемо при голяма част от пациентите. Четвъртият симптом на нисък прогестерон са обилните менструации. За да имаме нормален цикъл, 28-дневен цикъл, както обикновено при здравите жени, трябва да имаме един баланс между естрогена и прогестерона. Естрогенът е хормонът, който стимулира лигавицата, ендометриума да разраства, а прогестеронът е хормонът, който във втората половина на цикъла започва да казва: айде малко по-спокойно, не е необходимо толкова много да разраства тази лигавица. Така да се каже, той пак успокоява нещата. Когато няма прогестерон, няма кой да наложи вето на естрогените, няма кой да стопира естрогените, лигавицата расте и може да се стигне до така наречената хиперплазия на ендометриума, която е свързана с обилни менструации. Но не само интензитета на цикъла може да бъде променен като обилна менструация при липса на прогестерон, но също и интервалите между циклите. Т.е. цикъла може да стане нередовен цикъл, може да стане с изключително удължен интервал на 35-40 дни, а също така може и да се скъси. Може да имаме интерменструално зацапване, предменструално зацапване. Всичко това е признак за нисък прогестерон. И петият, но не на последно място, признак или симптом на нисък прогестерон, това е задръжката на течности и подуването. Това е така, защото прогестерон е в интимна връзка с алдостерона, който е основният хормон, който регулира водно-минералната обмяна в човешкият организъм и кръвното налягане. И когато е нисък прогестерона, това води до задръжка на течности, до балониране на червата, на корема, изключително подути се чувствате, оточни. Това нещо усещането е в цялото тяло. Така че бих искала да обобщя 5 най-чести признака или симптома на нисък прогестерон. На първо място трудно заспиване и поддържане на съня. На второ място раздразнителност, но един от най-честите симптоми е това. На трето място обилен цикъл и нередовен цикъл.
На 4-то място напрежението в гърдите и на 5-то място подуването. Ако имате някои от тези симптоми, моят съвет като акушер-гинеколог е да си направите изследване на нивата на прогестерона. Изключително важно е това изследване да се прави в определен ден от цикъла. Както вече споменах, прогестерона се образува във втората половина на цикъла, в лутеалната фаза. Така че ако искаме обективна оценка за нивото на вашето количество прогестерон, изследването трябва да бъде направено между 21 и 24 ден от цикъла. При наличие на ниски нива и на някои от тези симптоми, които изборихме, е добре да направите консултация с вашия акушер-гинеколог и да се вземат мерки. Заповядайте на консултация при нас в Holy Again. Ако тази информация ви е била полезна, можете да се абонирате за нашия канал, в който ще качваме още и много информация за женското здраве, за гинекологичното здраве и ако имате някакви въпроси, които ви вълнуват, можете да ни пишете, съответно да ги обсъдим.